Здравейте с новото списание на Виолета. Аз отпреди съм си го купила от 30 май и чак сега реших да направя. Малко е смачкано, но се надявам да не стане нищо. Така, жалко, че това е предпоследния брой. Така, тук са нещата. Тук може да спрете набързо и да прочетете какво пише. Така, тук ексклюзивно интервю, нови попълнения, Клемен и Кери и Дамиен, обърках се, изменете. Тук въпроси, ето. Синьото е въпросите. Те двамата много си пасват. Тук, дето Леон завети Виолета, на полет във въздуха. Така. Тук тест. Приключенски тип ли си? На мен ми се падна второто, уверена изследователка. Тук строго секретно, изненади. Тук какво трябва да направиш за едно парти, проверка, караса, планиране на партито и така. Тук продължава. И тук сладки изненади. Как да изненадиш хората. Аз тук съм си писала едни мои неща. Тук този плакат много ме кефи, още не съм си го сложила на стената. От тук най-яката е Виолета. Той по принцип си е така. Момчетата. Но тук обаче не е Макси, не знам защо. Визитката на Клемен, визитката на Гери. Фотозабава. Пак ексклюзивно интервю. Готов съм да порасна с Марко. Тук парти рак стил и парти бантан. Парти бантан е по-як според мен. Тук незабравими подаръци зад колисите. Как се справя с изненадите? На мен ми се падна каквото и да е, изненада да е последното. Тук е ексклюзивно интервю. Запознай се с Мирта, Олга, игри и следващия брой, който мисля, че сигурно е последния. Ето го. И така, чао, приятели!